приятели, аз съм Лян и това е 5-ти епизод. И забравях на къде трябваше да се върви. Ти защо не съм огромна велаца? Погледайте сега. Как е? Тук ще застоя. О, шит! Ви ти блъсна. Не ме блъскай, бе! Оха, фанаха някой. Уич, видяхте ли я? Бягай, бе, господине. И ти също. Сега ще вървим, където товарят багажи ти е. Ай, благай, бе! Добре, зъл е на земята. Но не ми пука. Искам само се спаси живота. Куфар, супер. Вземем нещо. Кучето ми дойде, каза съм леки. Някой раздразни вич. Ош. Поне не съм я раздразнил аз. Бил я раздразнил. Хай, спрете, моля, ва. Помощ! Вече ме ядосахте. Ми ядоха самите зле хора. Майко, останах с малко живот. Моля ви, спасете ма. Само с малко живот. Сега ще изпея една тъпа песен. Останах с малко живот. Останах с малко живот. Живот? Майко, останах с малко живот заради вас, тъпи зомбита, да.